от дрога умираш. Търсиш си гладна, след това заспиваш. Заспиваш, спиваш за вечни времена. Така става, когато използваш и кола. Ако си наркоман, си се препал. И както много си навлеза тази кал. От нея вече трудно се излиза. Даже по-лесно се измъкнеш от бандиза. Така че опитай да издрапаш тази кал, която вече навлезла си цял. Това го казвам аз, нататък ти решаваш дали да спреш или